как използвате езика, тъй като думите не са нещо, което е така украсява реалността или само я описва, той понякога може да я създава. И вие като четящи хора знаете как може да се създава реалност с думи и с език, като четете добри автори, хора с вкус и така нататък. И това има огромно значение. Преди 2-3 месеца бях на едно голямо нетворкинг събитие, придружено с награди за бизнеса. Беше в Народния театър. Там много пишно, лъскаво, всички бяхме с костюми, хора от различни сфери и бизнеси. И преди да започне самото събитие, в фоайетата, коридорите на Народния театър, човек се среща с познати, запознава с нови хора и си говори. И към мен се приближават двама души, които са ме познали по някакъв начин, гледали са по телевизията, но аз не ги познавам. И идват при мен и започваме да си говорим. Те са съседи градината, тъй като знаят нещо, аз нищо не знам за тях и ги питам, вие с какво се занимавате, тъй като това е нетворкинг, и може да направим контакти, да правим бизнес заедно. И те почват да ми разказват с какво се занимават. Кратки бяха, по 1-2 минути ги слушах внимателно и абсолютно нищо не разбрах. Нищо. И това не е защото нямам обща култура. Те говориха само с абревиатури, с някакви термини. Става ясно, че са от IT сектора, който разбира се не е само една тясна сфера, много по-широко понятие, но трябваше да им задам още 5-10 въпроса, за да разбера какво се занимават тези хора. И представете си, че в тази ситуация аз бях в инвеститор, който се чуди къде да си вложи няколко милиона евро. И всъщност не мога да разбера какъв е техният бизнес. И ви го казвам, защото много често хората говорят на един и същи език, но не се разбират. Защото се стараят да звучат прекалено експертни или се опитват да направят впечатление и поставят целият така когнитивният товар, поставят на отсрещната страна и едва ли не казват отсрещната страна, разбери ме сам. Ето, затова ви казвам, че общуването език има огромно значение. Защото ако не намерим път чрез езика да се синхронизираме с другите, да се разбираме по-ясно, не е нужно да се харесваме. Въобще не е нужно да сме близки. Но така се спестяваме целият товар, който едно общуване може да носи, когато хората не се разбират, въпреки че говорят на един език. Случва ли ви се да си говорите с някого, сигурно да се случва, особено в тази възраст, да си говорите с някого и да ви се струва, че говорите, нали, израза, говорим на различни езици. Всеки ден. Всеки ден, да. И това е защото тук образованието има също някакви празни полета, които трябва да изпълним. И трябва да се научим да комуникираме, да използваме езика наистина като пластелин, който може да правим каквото си искаме, стига да е за добро, разбира се. Тъй като с езика, както вече ви казах, пропаганда, дезинформация и културни неща се случват денонощно в всяка една секунда. И за това има значение какви автори четем, с какви хора да говорим, тъй като ние сме постоянна взаимовръзка чрез думите. И ви давам този пример с случката от Народния театър, защото много врати могат да ви бъдат затворени именно заради подбора на думи. Какво впечатление правите с думите, които използвате, с какво ги използвате. Това е всъщност първия сигнал към отсрещната страна. Това са дрехи са го чули. Дрехи отсрещата му изпращат, така нататък, още като пишете да изгорят. И това може да е вярно до някъде, но в крайна сметка езика е едно доказателство за това как мислите, каква е ценностната ви система, какви са целите ви. Особено сега вие първо влизате в живота след 12 клас, този истинския, където там съвсем се променя парадигмата, оптиката е съвсем друга за нещата, почва да ви изглежда съвсем различен начин. И затова този пример с Народния театър е само за да ви покажа как понякога хората си губят времето и си затварят врати, защото най-опростачено казано не могат да изразят себе си.